Ус! Какво става, дами и господа? Моето име е Гушяка от махалата или както вие ме помните, Гушак Гейминг. И днес с Емо ще правим ревю на най-новата песен на Памела, която излезна преди един час на име Горгона. Емо, кажи едно здрасти на хората. Здравейте хора, аз съм Емо. Това е Емо. Сега, дами и господа, преди да започнем с клипа, последвайте ме в Instagram, линкът ще бъде долу в описанието, пише се Лорд Дона Райдо. Имаме към 1000 последователи в момента, нека да стигнем 1100 до края на този месец. Нека да видим дали ще успеем. Поствам се възможен готин контент всеки ден там, брутално, невероятно е, върховно е, последвайте ме в Instagram. Това си което исках да кажа преди да почнем с клипа. Емо, готов ли си да ги убиваме? Готов ли си, брат? Аз съм готов. Не знам за теб, но аз съм готов. 3, 2, 1, дай му! Пускай! Окей. Окей. О, Горгона! Буквално това е Горгона! Ето я е Памела. Окей. Окей, нека да чуем, нека да чуем, нека да чуем! Праги на камък само с поглед по пет, падат като полет с обед, гледаш ме в очите, ставаш ме облет. Горгона стари сте ми като троубек, голбек в миналото. Праги на камък само с поглед по пет, падат като полет с обед, гледаш ме в очите, ставаш ме облет. Горгона стари сте ми като троубек, голбек в миналото, голбек. Добре, вече имам коментар. Първо, видеото е на супер високо ниво, харесва ми. Аз съм фен. Буквално инвестирали са бая в това клипче. Той е късно 2 минути и 24 секунди е. Мощно е, влиза добре, баса е на лице и на всичкото отгоре. Това, което виждаме, самото видео е брутално. Имаше някаква статуя на Горгона, и дима, изобщо цялостната тематика на клипа е брутална. Ти какво мислиш, Емо? Харесва ли ти на тея, брат? Става, бива. Ма брат, аз сравнявам клипа с предишните й клипове. До сега никога не сме виждали такова качество от Памела. Така че определено е вдигнала летвата. Много ме кефи, нека да чуваме. Продължаваме с клипа! Отровни мисли в главата ми като змиите, дебнатите вкаменяват на момента, щом погледна. В дъжите, през очите, през лъжите ти личи, че твоята е бедна. Махленска бленда, бе токсичната лирика, пак на тега тренда. И честно вече съм загубила желание в мен да гледам какво в момента имаш, то еднакви са 90%. Споко, каквото трябва вече знае се, няма значение кой на какъв прай се. Паяци, пая жени. Знаеме, че той ни излиза с путки, дето вече имат 18. Много точно, честно дума скри се. Разбирам си на 20, ама ти си минимум на 30. Какво ще изчукаш за награда, че си е написал домашното ли, бе бате, само убий се. Праги на камък само с поглед по пет, падат като полет с обед, гледаш ме в очите, ставаш ме облет. Бат, кефме как има дълбок глас. То не винаги е дълбок, тя може да го прави дълбок. И на всичко отгоре реди бързо, с дълбок глас. Буквално това го виждаме в мъже рапъри, рядко го виждаме при жените. Обаче, Памела тук с това се различава от повечето женски рапъри, не че съм виждал толкова много от тях де, но това ми прави впечатление, затова я слушам, защото има дебел женствен глас. Съчетава женственото с мъжественото по много специфичен начин и това доста ми харесва. Така че, и между другото, пак казвам, статуите, имаше между другото, Емо, не знам дали видя, имаш един камък с някакви руни по камъка. Буквално все едно играеме Doom, братле. Буквално все едно играем Doom. Не знам дали го видя ли го камъка? С руните по него. Не, защото аз не гледам. Това е феноменално. Аз само слушам. Прекрасно. Продължаваме. Доста ме кефи. Просто доста ме кефи. За момента е солидно 10 от 10. Аз не знам какво повече да добавя. Изпипано е до последния детайл. Така че. Ето го буквално Емо. Погледни. Чакай. Буквално. Чакай. Ето, виж го. Гледаш ли? Погледни го. Виж го. Добре, гледам. Виж го, буквално, все едно някакъв камък от Doom, братле. Все едно тази стена мога да треснеш и ще се отвори нещо зад нея, ще има някакъв... Може. Може там да е там може да е меча на Doom Slayer. Меча на Doom Slayer, брат, буквално, ето ти го. Само това иска да ти покажа, продължаваме. Статусите. Израснали сме по кварталите, в сградите, от старите, измекярите, точно на какви се правите. Ако ще да се погребете в лети, пожарогасители от тофу се парите. С трета стана, на четвърта път изпета си тръгна в една среда. Тя обича да се поставя на високи места, аз съм го забелязал. Доста я кефи този ъгъл, където камерата е долу, тя е на високо. Просто я кефи, има го този комплекс. Малко нарцис си пала, но и аз така. Така че, доста ме радва.
вредна, заседната, ти е богата, оная ти е бедна. Молиш се за предна, дилъра колата следна, такъв човек залита побегна. Седи да те светна, поредна, те реже явно си некадърен, при това на степен ента. Праги на камък само с поглед, по пет, падат като по-лед, с обед, гледаш ме в очите, сташ много блед. Тук между другото има доста сексуална, не, има доста сексуална тематика, защото брат виж веригите, първо забележи веригите, начинът по който тя е облечена и всичкото отгоре решетките. Доста мъже си падат по такива неща. Така че тя определено си знае аудиторията. Нека да не се лъжим, определено си знае аудиторията. Окей? Също и другия факт, чакай. Също и другия факт, че говори там, че нали, беше казал в песента, че там просто как да ги е срам, там че спът с 18 годишни. Там 30, там само защото им пише домашни и проче. Че спът за да ги възнаграждава. Текстът е окей. Значи текстовете никога не са трепач на тия рапъри, обаче битът е готин, изпълнението е добро, злобата е на лице, ме радва. Пък и на всичко отгоре, Памела е едно от малкото момичета, които се занимават с БГ рап. Така че и го прави добре на всичкото отгоре, аз затова я подкрепям толкова си, затова правим и тези видеа. Падат като по-лед, с обед, гледаш ме в очите, сташ много блед. Горго на стари стъми като троубек, голбек, в миналото, голбек. Бултишот. Що не? Да, определено си знае аудиторията. Дами и господа, това ще е края на този клип. Надявам се тази песен да ви е харесала, колкото на мен. Последвайте ме в Instagram, Lord Dolnaride в описанието и оставете коментар. И ми кажете какво ви хареса в тази песен, какво не ви хареса в тази песен. Кажете ми колко много ме харесвате или колко много ме мразите. Лайк, дислайк, всичките тези работи помагат. Но най-вече ме последвайте в Instagram, това най-много ме касае. Дами и господа, му искаш да кажеш начало на хората или? Може, що пък не. Да. Чао хора. Айде. Надявам се крипа да се е насладил. Айде.